следващите слайдове ще видите снимки на един известен български град. Вашата задача е да предположите кой е този град и горе-долу кога са направени тези снимки. Помислете си и след около 30 секунди аз ще ви кажа верният отговор. Ето го и този град. Обърнете внимание, състоянието на пътя какво е. Виждаме в лявата и в дясната страна на пътя хора, които рязко се разграничават един от друг. Виждаме в ляво, това са офицери в униформа, с сабя, застанали мирно, а от другата страна пък виждаме български селяни, облечени в типична за времето си народна носия. Обърнете внимание колко кален е този път. Обикновено свързваме цивилизоваността с пътищата, които се изграждат, което означава, че в този период така наречената градска цивилизация все още отсъства. Обърнете внимание на друго, полусортената ограда в ляво, това, че постройките са предимно едноетажни и това, което се отбелязва отзад е джамията, която се извисява над всички останали сгради. Да погледнем и другата снимка, която общо взето показва абсолютно същото. Едноетажни, малки къщи и издигащи се минарета. И ако още се чудите кой е този град и не сте познали, това е София непосредствено след освобождението. Както виждаме, една дата като 1878 година почти нищо не променя в самосъзнанието на българина или пък външния вид на средата, в която той живее и в която той се намира. Затова днешната ни задача е да видим кои са характеристиките на българското мислене, на неговата национална психология, народопсихология в края на 19 век, което включва времето непосредствено преди освобождението, както и това непосредствено след освобождението. Да погледнем първо, кое отличава българското мислене преди освобождението. Знаем, че тогава България се намира под османско владичество или това, което е прието в литературата да се смята за робство. Кои са характеристиките на това робство? Това е удържане на българската народност в целостта на огромната османска империя и това нещо продължава близо 500 години. Това създава една специфична социално-политическа ситуация, която идва с множество дълготрайни последствия и в българската култура, и в българския бит, и в българското общество. Поради липсата на национална държава и структури, които да въвличат в организацията си участие на хора, публично разпознаваеми като българи, българското общество претърпява силно изоставане спрямо европейското. Общо взето един век преди освобождението в Европа се установява нещо, което хората наричат обществен договор. Общественият договор регламентира това как една съвременна и тогава и сега държава може да се управлява. И тези тенденции до голяма степен отминават както теократичното турско общество, така и българското общество и българската мисъл от този период. Това означава, че идеята за някакъв обществен договор изцяло липсва в българските земи и в мисленето на българския народ. Да погледнем какво представлява тая идея за обществения договор в Западна Европа. Идеята за обществения договор се ражда през 17 век в Англия, благодарение на съчиненията на Томас Хобс и Джон Лок, но придобива завършен и цялостен вид във времето на френското просвещение и най-вече в съчиненията на Жан-Жак Русо. Теорията за обществения договор също така е от изключително значение за полагането на една нова тогава държава, това е американската държава или Съединените американски щати, в чиято декларация за независимост също проличават идеите на въпросния обществен договор. Преди всичко, общественият договор предполага равенство между всички човешки същества и като това равенство предполага, че на всеки човек
от природата и от естествения ред е гарантирана някаква свобода. Също така се приема, че държавата е основана чрез акт на съгласие между тези, които управляват и тези, които са управлявани. Тоест, гражданите доброволно приемат да бъдат управлявани от определени хора и институции, при условие, че тези хора и институции се грижат за обществото в полза на своите избиратели и по начина, по който са установени чрез законовата система. Тоест, на преден план излиза правото, закона и това, че хората, които управляват, няма да използват властта за собствена облага, а ще се стремят да развиват обществото и хората съгласно тези принципи. Какво обаче се случва, когато липсва такова съзнание, виждаме ясно и преди освобождението, и непосредствено след него, а до някъде можем да кажем, че тези последствия са активни и до ден днешен. След всичко казано до този момент, може да си помислите какви са тези дълготрайни последствия от липсата на съзнание за обществен договор. Тоест, че хората, които управляват, трябва да се грижат за тези, които управляват и съответно управляваните да имат ясното съзнание, че те ще бъдат ограничени по някакъв начин от това управление. Оставям ви малко да си помислите. А сега да видим какви са нагласите за освобождението от народа непосредствено преди него. За тази цел ще погледнем един отказ от статията на Христо Ботев «Народът вчера, днес и утре». Такъв е бил българския народ и ето го и днес пак чист от всяко чуждо влияние, пак с този патриархален живот, пак с тази първобитност. След толкова и при такива страдания, пред зори, той се провиква от вратата на къщата си, пее отходния молитва на Турция, на робството, проклина своето преминало, което е мрачно и той го мрази, своето настояще, което е тежко и горчиво, та лесно ще го забрави и вика: бъдещето ми, бъдещето ми! Турция и незваните му водители поднасят му на блюдо преобразования, дуализми, иерархии, но той все той дума и ще дума: бъдещето ми, бъдещето ми! Но какво е неговото бъдеще? Нашия народ има свой особен живот, особен характер, особена физиономия, която го отлича като народ. Дайте му да се развива по народните си начала и ще видите каква част от обществения живот той ще развие. Дайте му, или поне не бъркайте му се, да се освободи от това варварско племе, с което той няма нищо общо, и ще видите как той ще да се устрои. Или не видите семето зародиша в неговите общини без всяка централизация, неговите снафи, дружества мъжки, женски и детински? Или не видите в него и това, що казахме по-горе? Из народът вчера, днес и утре от Христо Ботев. Като погледнем към този текст, кое се набива на преден план? Усещането, че единственото нещо, което пречи на българския народ да заеме всъщност неговото равно място сред европейските народи, това е турското владичество. Естествено, Турция като една, или Османската империя по-скоро като една теократична държава, забавя прогресивния ход на всички хора, които живеят под това владичество. Но друго нещо, което също излиза на преден план, е, че според Христо Ботев, българският народ е готов да вземе това място сред европейските народи. Дали наистина е така, ще видим в следващите слайдове, но виждаме нещо, на което според Ботев народът трябва да се опре. И това е патриархалният живот и първобитността на българина. Тоест това, което той носи още от времето преди попадане на турското робство. Виждаме, че това е до някъде противоречие с това, което казахме за обществения договор. Тоест, според обществения договор, българинът трябва да участва в управлението по някакъв начин. Тоест, трябва да има едно развито гражданско общество, което по някакъв начин да участва в управлението на това общество. А виждаме, че това, към което Ботев
насочва своя поглед е липсата на централизация и това, че всяка една малка общинка, като еснафите и дружествата, може сама да контролира себе си за сметка на една централизирана държавна власт. Това ще видим, че се принася като идея и след освобождението и освен това ще видим до какви проблеми води и продължава всъщност да води до ден днеш. Всъщност, идеята на българина е следната, че ако той се освободи от чуждата държава, чуждата власт, всички настоящи проблеми ще бъдат решени веднъж за винаги. С други думи, всичко това, което му е пречило да живее богат и ухолен живот, ще бъде налично след освобождението. Всъщност така се изгражда една историческа перспектива, която приема едни утопични, нереалистично идеални черти. Тоест, освобождението се мисли като една приказка и като хубав сън. По-важно за въображението на колектива, а и оттам и за начина по който се чете и пише литература, непосредствено преди и след освобождението, е митологичната нагласа да се очаква едно невъзможно, да се измерва действителността с категории и форми на утопична нереалност. За възрожденския българин, свобода означава освободеност от всичко, което му е пречило да бъде щастлив и богат. Смята се, че тази свобода е когато дойде и българинът неизменно ще стане и щастлив и богат. Какво се случва обаче след освобождението? Променя ли се нещо в начинът на мислене на българина? Това, което замества турското управление, е българско управление, което е изградено до някъде по европейски модел. Както може би знаете, българската конституция, която е приета непосредствено след освобождението, е взета от белгийската конституция. Таблинуваната тази държава трябва да въведе данъци, защото всяка една държава живее и се издържа чрез данъци. Понякога дори това могат да бъдат и по-тежки данъци от тези, които са съществували преди освобождението. За какво са нужни тези данъци? Чрез тях се издържат дворецът, войската, бюрокрацията, която изменно ръководи всяка една държава. Освен това, идват и нови закони, които понякога биват непопулярни и по този начин пред българина се поставят известни ограничения, които той до някъде не е способен да приеме. Тоест, идеята за свобода, която българинът е изградил преди възраждането, не е тази свобода, която той намира след освобождението. Това, което се случва след освобождението, че вместо българинът, или поне по-голямата част от българите, да станат богати и проспериращи, идват нови, по-тежки задължения. Освен това, бързите процеси, които се развиват след освобождението, започват да рушат традиционният свят, с който българинът е свикнал и с който е живял почти 5 век. За него традиционният свят, патриархалният модел, е единственият възможен и познат модел. И по тази причина промените, които настъпват след освобождението, се възприемат от по-голямата част от българите като рухване на целия свят. Какво е отношението на българина към властта? Вече видяхме, че по време на османското владичество тази чужда власт за всяко отношение, и етническо, и религиозно, и културно, е възприемана като чужда сила, като враг. Така се изгражда една традиция да бъде демонизирана всяка една фигура на властта, в това число и този, който има пари, богати. Преди освобождението, като власт имащ, е възприеман турчина, поробителя, султана. Освен това, обаче, като властови механизми са разглеждани и всяка една институция на властта. Това включва и този, който има пари, например джурбаджията. Освен това, като власт имаща се приема и църковната институция. Не случайно в творчеството си Христо Ботев се противопоставя
и се настройва негативно спрямо трите аспекта на властта – поробителя, чорбаджията и духовника. По този начин се изгражда една традиция всяка една фигура на властта да се гледа с презрение и омраза. Когато османската власт е заменена от собствена българска власт, тази негативна нагласа обаче си остава. По този начин се изгражда един от основните конфликти след освобождението. Това е конфликтът между държавата и индивида. Всичко това вече стана ясно, е резултат от липсващото съзнание за обществен договор у мисленето на българина. По този начин държавата и политическата власт, която упражняват нейните институции, остават неинтегрирани, неосвоени в частното пространство на българския човек. Тоест, държавата се усеща като далечна, като чужда, че дори и заплашителна. Но обикновения българин това му изглежда като една огромна машина, която смазва интересите на обикновения човек. От друга страна обаче, тази същата машина предлага и интересни коридорчета, по които хитрият индивид, нагаждача, може да се издигне, може да се осигури благоденствие и по този начин да стане част от машината. По този начин обаче, обикновеният човек, издигайки се по стълбата на иерархията в държавата, автоматично се превръща в чужд, автоматично се превръща в враг за обикновения българин. Остава отворен въпроса защо българинът гледа с такова недоверие на институциите. И още един подвъпрос, дали този менталитет, който българинът е изградил по време на робството, не продължава да съществува и до ден днешен. Оставям този въпрос за размисъл. А сега да погледнем как са отразени всички тези процеси, които очертахме в литературата. Каква е позицията на писателите, творили непосредствено след освобождението, а в случая с Иван Вазов, той носи белезите на предосвобожденската епоха, на Възраждането. По принцип, литературата през Възраждането е възпитана да бъде народна, т.е. тя представя гледната точка на обикновения народ. Това го видяхме и в творчеството на Христо Ботев, и в творчеството на Иван Вазов. Можем да го видим и в творчеството на Леко Константинов и на Елин Пелин. Та литературата непосредствено след освобождението се изразява да се стреми да изразява народните чувства, да говори от името на целия колектив. И обикновено под общия знаменател на народа твърде често се разбира традиционното село и съответно българинът, който го населява. По този начин литературата се опитва да бъде реалистична, доколкото може да се нарече такава, защото единственият възможен модел за този реализъм е принципа на огледалното отражение. Т.е. писателите да отразяват това, което виждат. Друг е въпросът дали това, което те виждат, отразява цялостната картина на това, което наистина се случва. Реалистично всъщност е това, което е популярно и в това, в което вярва народа. Т.е. ако народа вярва, че живее в бедност и мизерия, това вижда и автора. Ако народа вярва, че живее в един от най-възможните лоши сценарии, това вижда и писателя. И по този начин писателите задоволяват потребността да се утвърдят и съществуващите клишета. А това е едно от най-големите клишета, че от турско е по-лошо това, в което живеят тогава българите. Какво се отразява в позицията на писателите? На първо място, в отворилата се пропаст между държава и народ, те се опитват да вземат позицията на народа. Тук е въпросът, че една известна част от тези писатели също участват в управлението, до някъде можем да кажем, че се наблюдава един парадокс.
хем те да участват активно в обществените процеси, хем да са недоволни от същите тези процеси, които се развиват тогава в държавата. Бързо отворилата се пропаст между държава и народ, между закон и човек, много бързо радикализира недоволството в поведението на обществото. Поражда се една нетърпимост към модерния начин на управление. И по този начин много бързо в българския интелектуален живот навлизат идеологии с антибуржуазен или антимодерен характер. Тоест такива, които търсят по някакъв начин изравняване в едно социално неравенство, което неизбежно настъпва. И по този начин в българският интелектуален живот навлизат две много мощни течения. Това са социализма и народничеството. Социализмът много бързо превзема въображението на младата интелигенция и тук се наблюдава още едно противоречие. Че още преди да имаме работническа класа в България, така наречената пролетарска класа, социализма става един от малкото възможни начини за революционно действие против бързо устройващата се буржуазия. От друга страна, друго течение, народничеството, пък бленува за връщане назад към родовата задруга, към един патриархален ред, който малко спорно дали е съществувал непосредствено преди освобождението, но българската интелигенция го идеализира като идеалният възможен ред. Друга основна тенденция е продължаването на мислене в митологични образи на българина. Тоест, на мислене чрез опозиции на черно-бяло. По този начин, например, се възприема мястото на България в останалия свят. Социално незрялото отношение към проблемите на реалността се пренася и в отношението към чуждия свят, т.е. това, което извън границите на родното. Като свое се приема всичко това, което е българско, което се крие зад границите. По този начин се преценява и чрез двойна оптика, т.е. чрез черно-бялото мислене и отношението на българския народ спрямо останалите. То се мисли в две антонимни отношения – любов, омраза, брат, враг, приятел, предател, закрилник, насилник и така нататък. В едната категория на врага попадат всички тези демонизирани образи. Например, довчерашния поробител, понякога това са държави и народи, които окръжават българската държава. Например, това могат да бъдат държави, в чиито територии попадат области и местности с българско население. От другата страна, пък в идеализирания приятел, братът може да попадне образът, например, на дядо Иван, на братята славяни, понякога това е прогресивна Европа и така нататък. Така че не е чудно, че водеща емоционалната характеристика и разума и рационалното мислене остават на заден план. Още по-лошо е обаче, че в тези категории продължава да се мисли и до ден днешен, като не се отчитат нито историческите събития, нито реалните тенденции, а се мисли преди всичко чисто емоционално. Следваща много активна тенденция, която се наблюдава след възраждането, след освобождението, е начинът по който българският писател гледа на българското село. Всъщност, българското село представлява този модел, който всъщност представлява идеалът за това как трябва да изглежда българското общество. С течение на столетията българското село е било отчуждено от възможността да се политизира или пък да се променя под въздействие на процесите, които се случват отвън. Това го е направило едно
консервативно общество и е породило усещането за непроменливост. Тоест, идеята е, че начинът по който е изглеждало българското село е идеалният и вечният вариант за съществуване. Веднага след освобождението, когато изчезват задръжките на това развитие, селото започва бързо да се променя. Българската литература обаче описва този процес като разпадане, като упадък. Идеалът за българското общество е за една затворена, консервативна общност. Така традиционното село се идеализира и се консервира като модел на доброто, дори най-доброто устройство, познато в някога в нашия народен живот. Писателите, например, го помнят и го рисуват така, както имат нужда от него. Този силен процес на идеализация допълнително архаизира изображението на селския свят. В това носталгично отношение към българското село попада всичко, което се смята за израз на старината, за традицията, че и за родовото начало. Това литературно село, което между другото е въобразено и не е особено реално, е създадено в края на 19 век и представлява един въобразен топос на представите за щастлив, хармоничен и естествено подреден свят, където властват разбирателството и семейния сговор. Също по това време се изработва идеята за автентичните добродетели на българския човек, които, разбира се, отново могат да бъдат видяни именно в селото. И колкото повече се ожесточава недоволството срещу модерната държава с нейния безогледен капитализъм, толкова повече се задълбочава потребността от това идилично село. То се превръща в алтернатива на лошото настояще. А това лошо настояще започва все повече и повече да се мисли в една опозиция на миналото. И по този начин се наблюдава и още една опозиция между селото и града. От едната страна попада доброто, попада миналото, там е и селото. От другата страна пространството на града се свързва с злото, там са новите институции, дворецът, парламента, държавата, общо взето институциите, които в мисленето и в гледната точка на българина са тези, които му пречат да се развива. Така, неминуемо се изгражда мита и мотива за по-лошо от турско. Разпространението на двете популярни идеологии, народничеството и социализма, се коренят в тази митологична, антиисторична и контрамодерна нагласа в мисленето на българския човек. Всъщност и социализма, и народничеството, поне в ранния си вариант, имат множество допирни точки. И те са в традицията да се мисли за управлението и във възможното управление като за нещо, което е нереалистично, утопия. Тоест, изгражда се представата за едно идеално управление, което за нещастие на тези същите хора не се случва в България. По този начин, последователите и на социализма, и на народничеството вярват, че живеят в най-лошата от всички познати държави. Достига се дори до парадоксалното внушение, че сега положението на българския народ е много по-лошо, отколкото времето на робството. И едните, и другите, т.е. народняци и социалисти, искат да променят родината и при това, това да стане толкова бързо, че това да стане дори за един миг. Идеалите им за бъдещото устройство споделят един общ образец. Те се надграждат върху образът на патриархалната община, на ценностите от миналото. По този начин те виждат в миналото и в патриархалната селска община качества като равенство, ред, справедливост, хармония, разбирателство в човешките отношения, ценности, които според по-голямата част от
интелигенцията са изчезнали в следосвобожденското общество. По този начин се изгражда и една от основните опозиции в българската литература след освобождението. Това е опозицията вчера и днес. Вчера това е вече от миналото, безвъзвратно потъналото назад. Миналото това е едно споделено минало, а най-вече за него се мисли като за последните десетилетия от възраждането. Това всъщност е времето, което малко или много започва да се възприема като доброто минало за българския народ. Там са останали идеалите, духовните потребности, способността за саможертва, изобщо всички социални добродетели на българския човек. От друга страна, настоящето, действителността, в която живеят след освобожденските българи, започва да се мисли, както казва Захари Стоянов, не като време за идеали, а като време за геченмек, т.е. за далавера. То се обитава от хора, които Иван Вазов, например, нарича хора с тесни чела и широки джобове. Всъщност, всичко, което се случва днес, е видяно в една опозиция на това, което се е случило вчера. Проблемът е, че тази идея за вчера престава да функционира в исторически и реалистичен план, а започва да изглежда като някакъв изгубен златен век, като рай, в който са виреяли добродетелите на българския човек. И от време на време дори започва да се забравя, че това е време на робство, на нещастие, всъщност този образ, който създава, например, един Христо Ботев, а започва да се гледа като време, което е било пропито от идеали. Може би този неживян през възраждането романтизъм се усеща и като това, че тези хора, които са били толкова значими преди възраждането, преди освобождението, вече са изгубили тази своя актуалност и на преден план започват други тенденции.